Здравейте! Вие гледате Светът и ние и затова светът е по-близо до вас. Аз съм Йоана Левиева Сойер. Има ли шанс за ново примирие между Израел и Хамас и освобождаване на още заложници? За това ще говорим днес. И още, буксува ли Европейският зелен пакт? Новини от срещата на министрите на енергетиката в Брюксел. Първо, поглед към Близкия изток. Съединените щати обявиха, че започват международна операция за защита на корабоплаването в Черно море заради атаките на хутите срещу търговски кораби. Това съобщи американският министър на отбраната Лойд Остин, който е на посещение в региона. Обсъжда се създаването на морски патрули с военните министри от държавите, които ще участват в операцията. Още от Биляна Бонева. 10 държави ще охраняват Червено море и Аденския залив. В операция Пазител на просперитета към Съединените щати се присъединяват Великобритания, Франция, Канада, Италия, Испания, Нидерландия, Норвегия, Сейшелските острови и Бахрейн. Това не е проблем само на Съединените щати. Това е международен проблем и за това трябва да има международен отговор. Някои от страните ще провеждат съвместни патрули в южната част на Червено море и в Аденския залив, а други ще помагат с разузнавателна информация. Ангажиментът на Америка към Израел е непоколебим и никой индивид, група или държава не трябва да тества нашата решителност. Така че в Червено море ние ще ръководим многонационална морска оперативна група, за да поддържаме основния принцип на свободата на корабоплаването. Подкрепата на Иран за атаките на хутите срещу търговските кораби трябва да спре. Заради атаките много компании спряха да пътуват през Червено и Арабско море. Поредната компания е BP. Дори и след съобщението за създаването на международни патрули от петролния гигант обявиха, че за сега техни танкери няма да пътуват оттам. Ако и други петролни компании решат да не използват тези маршрути, цената на петрола със сигурност ще скочи. Атаките на хутите са безразсъдни, опасни и нарушават международното право. Затова предприемаме действия за изграждане на международна коалиция за справяне с тази заплаха. Червено море е един от най-важните морски пътища за транспортиране на петрол, газ и стоки. 1/10 от международната търговия минава оттам. За да избегнат опасния проток Баб ел-Мандеб, корабите ще трябва да плават край бреговете на Южна Африка, което ще удължи курсовете им поне с 10 дни. Обстановката в Близкия изток и войната между Израел и Хамас ще обсъждаме сега с анализатора Мохамед Халаф. Добър ден, господин Халаф. Да започнем първо от темата в репортажа. Кажете, как ще коментирате, има ли шанс наистина за сигурност на търговските кораби в Червено море? Това е много сложен въпрос, защото това, което виждаме от няколко седмици, че Иран обявява индиректна война. Първо срещу Израел, после се разшири обсега на затрашените държави. Това вече световното плаване в Червеното море, даже и в Аденското море, Оманското море, извинявайте. Това е една сериозна заплаха, която Съединените щати не иска сама да се занимава с нея, а иска да включи и други държави и затова те водиха преговори с съответните държави, които обявиха, че те ще участват в международната коалиция новата, за да осигурят сигурно плаване на търговските кораби в Червено море. И не знам как вече дали хути и Иран ще се образява с това нещо, ще има ответен удар явно от тези държави, особено Съединените щати. Аз мисля, че Иран ще помисли много така пъти, преди да се тръгне и да дава заповеди на хути, да още да похитат още такива кораби.
Същевременно Иран съобщава, че води преговори с хутите за освобождаването на кораба, на чийто борд има български моряци. Видяхме, че хутите го превръщат в туристическа атракция. Има ли информация от вашите източници по този въпрос? Това го съобщиха иранските медии. Между другото, това е според мен в кръга на анекдот или някакъв вид, защото иранците самите знаят, че Хутина може и не е в състояние да направи такива мащабни операции, да затрашава световната сигурност, търговията в света без заповед от републиката, Исламската република. И тук те искат по това да показват на Съединените щати, на Запада, на света, че ние държим ключа към решаването на този проблем. Трябва да проговаряте с нас. И тук вече какво ще прави Съединените щати, защото посланието е насочено точно към Съединените щати, защото те е фактора, който в момента държи цялата ситуация в региона. Вижте, има военни американски кораби, има различни отряди също на тези кораби, самолети, които в момента чакат заповед от политическото ръководството в Съединените щати да се разправят с такива заплахи. И затова иранците трябва вече, според мен, да престане с тези игри, които ние ги наричаме и те ги наричат фактически. Това е обединението на фронтовите срещу Израел. Виждаме фронта на Хути, фронта в Ирак на различните брокси на Иран, организации, шиитски въоръжени групи, които атакуват американски военни бази и в Сирия, и в Ирак, и в границата с Йордания. И в момента виждаме Хезболлах също активизира това е отряда Радуан, който елитната група, които в момента се натрупат бойците на границата с Израел. И в този контекст много важно да се обеща, че миналата седмица на посещение в Бейрут бяха шефа на Френското разузнаване и един от американски пратени, които предадоха на правителството в Бейрут, че има международно решение, световно решение, но ООН е съвета по сигурност 1701, в който Хезболлах трябва да се изтегли всичките негови отряди, военни бази от границата, северната граница с Израел до река Литани. Израел заплашва това трябва да се случи в рамките на няколко седмици или те ще започват война срещу Хезболлах в Ливан. Това би било безспорно голям проблем и усложняване на обстановката. Кажете сега, има ли шанс според вас за ново примирие в Газа и за освобождаване на още заложници? В Полша се водят днес преговори за това и там са шефът на ЦРУ Бил Бърнс, премиерът на Катар и ръководителят на Израелската разузнавателна агенция Мосад. Защо в Полша? Защото явно, че Израел не иска и Съединените щати заедно не искат да бъде това в Доха, в Катар, защото там политическото ръководство на Хамас. И да не се подозират някои, че има директни преговори с Хамас в Доха и затова те първоначално, между другото, първата среща на тримата ръководители била в Осло. Това е втората среща. Вижте, това, което засили натиска срещу Нетаняху и правителството в Тел-Авив, това е видеото, което беше пуснато вчера от Хамас. Тримата възрастни израелци, които бяха на 79 годишни и те поискаха да бъдат освободени, поискаха от Нетаняху на всяка цена да ги освободи, защото те са болни и така. И това въздейства много върху семействата на заложниците. Хамас играе много умно
в рамките на информационната война срещу Израел и да спечели повече арабската и световната общност за това, че те Израел разрушава всичко и така нататък. И те играят на точно на темата и въпроса с заложниците. А що се отнася това дали има шансове? Това, което чух от изказванията на различни американски фактори, които в момента много голямо усилие полагат в тая насока, че все още много трудно, защото Хамас са поставили много неизпълними условия, които Израел не ги приема. Но вижте, всичко може да се очаква, всичко зависи от преговорите. Но този, който решава всичко, не е политическото ръководство на Хамас, който седи в Доха, а Яхия Синуар, военният ръководител, който не се знае в кой от тези тунели в момента се намира с неговото военно ръководство цялото. Той е една от основните цели на Израел. Говорейки за тунелите, кажете, очевидно войната в момента се пренася и под земята, защото Израел се стреми да унищожи този цял подземен град, тази инфраструктура. И интересно е да кажете малко повече за нея. Как и кога беше построена тази подземна инфраструктура? От кога съществува? Кой я построи? С какви пари? Вижте, тези тунели още от 90-те години те ги правят Хамас. Купаят. Има то се знае и от израелците знае, Съединените щати знаеха за това, египетското правителство знаеше за това. Между другото, първоначално бяха повече търговски тунели. Няма повече от 100, 1 метър, да кажем, които да минават стоките, които стоки, така хранителни стоки, някакви други необходими. Да минават как? Хора да ги пренасят или с машина да ги пуснат? Това те са се направили механизми за вкаране на тези стоки през тези тунели. После ги разшириха. Вижте, има 2000 олигарси, бизнесмени, които вече са създадени от Хамас, които си грижат за тези тунели и после ги разшириха. Има стратегически такива тунели, има набедателни тунели, има и такива защитни тунели. Те са 3-4. Това са един лабиринт от тунели. Това е като баяжена мрежа, които много трудно може. Самите израелци, Съединените щати, макар че е спратили от началото на войната, отряди от Delta Force, които да се занимават с разкриването на тези тунели, защото има голяма вероятност, че заложниците са там. Обаче в коя част? Най-много тунели има на границата с Египет. Там в град Рафах, на границата точно, и затова Хан Юнис също, където в момента израелците побандират и търсят тези тунели. Много сложна тема по отношение на тунелите. Това са 500 км. Никой не знае докъде отиват. Вие видяхте, че бяха разкрити. Тоест, казвате, че 500 км е мрежата от тунели в една територия, която няма и 50 км от единия до другия край на Газа. Те са разпространени в цялата територия на Газа, която, вие знаете, 360 км. Най-много тунели има в южната част. И в момента израелците опитват да разкриват тези тунели. Това е много трудна задача. Вижте, факта, че днес Хамас успя да удари с ракети Тел Авив, значи все още имат потенциал. Все още трябва израелците да водят една по-голяма война срещу тях. Не трябва да се очаква това, що се свърши в рамките на една седмица или един месец. Аз мисля, че тая война ще продължава долу. Споменахте олигарси,
сред палестинците, предполагам, имате предвид свързани с тунелите. Да, точно. Тоест има някаква своеобразна тунелна икономика, която създава богати хора извън общото население на Газа или как? Това всичките тези 2000 олигарси, бизнесмени, те са създадени от Хамас. Вижте, тези тунели, похарчени за тях и за тяхното изграждане в рамките на тези години, от 90-те години, и засилено беше това, след като Хамас окупира ивицата Газа и изгони правителството на Махмуд Аббас от там. От 2006-2007 година започна по-усилено да изграждат тази мрежа. 1 милиард според различни доклади, похарчени от тях, които са получени от помощите на различни държави. И предполагаме и от Европейския съюз. Разбира се, че големият донор на палестинската власт, това е Европейския съюз. Сега виждаме, нали, вижте, тези хора изградиха в самата Газа. Говорим за тези 2000, които имат милионите. Има интервюта с част от тях в различни медии. Те изградиха квартали, цели за богати хора, свързани с Хамас и с търговията през тунели. Цялата економика на ивицата Газа и на Хамас, правителството на Хамас е заградена върху економиката на тунелите. Имаме по-малко от минута. Кажете, при това положение, какво е бъдещето на Газа след Хамас? Очевидно, това е наследство, което трудно може да бъде преодоляно. Аз не знам дали ще намерете някой, ще ви даде верен отговор на този сложен въпрос, но в момента Съединените щати води преговори с различни фактори. И с палестинската власт, и с Египет, и с различни фактори, Саудитска Арабия, Турция и други държави в региона, да уреждат какво, кой да управлява Газа след Хамас. Това все пак трябва да се случи. Дали ще успеем да ликвидираме Хамас? Аз мисля, че това е много сложен въпрос. Хамас трябва да се предадат оръжието, ако искат да се спасят. И това няма да го направят, между другото. Тук става въпрос, че палестинската власт изразили готовност да поемат тази отговорност, обаче не без подкрепата на Съединените щати, на Европейския съюз и арабските държави. Благодаря ви, благодаря ви, господин Халав. Беше истински интересно. Благодаря ви, аз. Европейският съюз вероятно няма да успее да постигне целите, заложени в Зеления пакт на общността за 2030 година. Това пише днес изданието Политико, като цитира нов доклад на Европейската агенция по околната среда. В документа се казва, че Европейският съюз много вероятно ще използва повече енергия от предвиденето, няма да достигне целта за обемите възобновяема енергия и няма да може да удвои използването на рециклирани материали. Енергийните министри заседават днес в Брюксел. На фона на войната в Украина и пренасочването на финансиране в други области, има ли опасност Европейската зелена сделка да се провали? Това ще ни каже сега нашият кореспондент в Брюксел Десислава Апостолова. Добър ден от Брюксел. Да, точно така, големи са опасенията, че Европейският съюз няма да може да постигне поставените цели, свързани с зелената сделка. Има междинни цели, които трябва да бъдат изпълнени до 2030 година, свързани с използването на възобновяеми източници, с намаляването на парниковите емисии. Опасенията са, че тези цели няма да могат да бъдат постигнати. Както и ти спомена, това е свързано до голяма степен и с промяната в приоритетите на Европейския съюз, особено през последната година след началото на войната на Русия в Украина. Въпреки че голяма част от европейското законодателство, свързано с зелената сделка, вече беше прието, друга част от него е в момента в процес на обсъждане и на приемане. Енергийните министри днес също обсъждат важни неща, които са свързани отново с войната в Украина. Еврокомисарят по
енергетиката Кадри Симсон каза в началото на срещата, че тази зима не се очаква да се стигне до енергийна криза, но въпреки това енергийните министри обсъждат удължаването на няколко временни регламента, които са свързани именно с енергийната криза от миналата година, а именно общите поръчки за газ, които бяха договорени миналата година, също така компенсациите, които са свързани при извънредни ситуации, които бизнесът и хората биха могли да получават при извънредни ситуации, свързани с енергийната криза, също така и използването на възобновяеми източници. Днес българският министър на енергетиката Румен Радев пък съобщи, че така наречените ядрени държави днес са разговаряли за това как ядрената енергия да заеме по-важно място през следващите години. Знаете, в Европейския съюз има част, някои от държавите са обединени около Франция и се наричат себе си така наречената ядрена коалиция. Те са за това да се увеличи използването на ядрена енергия с нови технологии също така. Това, което от тези държави искате, следващата Европейска комисия и след евроизборите до година, отново да обръща внимание на ядрената енергия. Според тези държави това именно е начинът да се постигнат и целите на зелената сделка. Затова е много важно да се развиват нови технологии, а също така и да има европейско финансиране за ядрената енергетика. Чуйте какво каза още българският министър. Докладът не беше обсъждан конкретно на този съвет и в неформалната част, но всички сме запознати с него. Това е от болките, които споделяме с другите колеги, министри на енергетика по страните членки. За да постигнем, отново подчертавам дебело, такива цели, а ние трябва да ги постигнем. Вижте, няма нищо лошо в зелената сделка. С годините се наслоиха такива едни разбирания на негативизъм. Забравяме сякаш откъде сме тръгнали в това обединение. Но трябва да си имаме и трезвата преценка, често експертната преценка, как и да го постигнем. Отново подчертавам, постигането става чрез микс, чрез еволюция на разбирането какво е полезно, какво е ниско или пък беземисионно и съответно през какви фази минава и подсигуряването му с адекватни инструменти. При една такава интерпретация и разглеждане съм много по-оптимистично настроен, че биха били постижими както целите към 30-та, така и към 40-та година. Ние в България сме доста по-амбициозни, да припомня за някои неща. Всъщност ние пристъпваме към удвояване на капацитета на ядрената ни енергетика. Например, да сме живи и здрави към 35-та година. Това е малко една междинна година между 30-та и 40-та. И определено това виждам вече, че дава така една стабилност и в инвеститорите в дългосрочни ВЕИ проекти, впрочем в България, защото всъщност виждат възможността как могат да реализират такива проекти и да генерират електроенергия в пикови, според техния профил, естествено, количества, без това да афектира негативно мрежата. Всички сме заинтересовани от стабилна и сигурна енергийна система. Рождество Христово наближава. Това е най-заетото време в годината в финландския град Рованиеми, неофициалната столица на Лапландия и, както знаете, домът на дядо Коледа. Хиляди гости от цял свят се стичат там всяка година, за да търсят магията на севера, близо до полярния кръг и радостното очакване на празника с надежда за по-добро бъдеще. Дядо Коледа получава много писма. Тази година те са рекорден брой, повече от 500 000 от цял свят. От Хонг-Конг до Лондон и от Монреал до Кейптаун. А празничната атмосфера в коледното село е наистина навсякъде. Тази година отново беше трудна и ми се струва, че хората забравят за най-важните неща, като приятелството. И за най-важното нещо в света – щастието на децата. То трябва да бъде цел за всички нас през цялата година. Нека помним, че приятелството и коледния дух са все на едно и също място в нашите сърца. Най-голямото ми желание е хората от цял свят да живеят заедно в мир. Време е да кажем на всички весела Коледа и щастлива и по-добра нова година. 6 дни остават до Коледа. Така завършваме. Довиждане до утре.